е страшно, че на тая земя все още има врагове на падишаха. Ще ги сразим така, както сразихме ромеи, бошняци, българи, сърби. Страшното е, че все още много от неговите подвластни се кланят на кръста. Само когато една и съща вяра ни обвърже, когато всички застанат под свещеното знаме на пророка, ще станем непобедими. Не направим ли това, светът никога няма да бъде наш.
Какво има, ага? Стигнахме. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakime sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağlubi aleyhim veleddallin. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Извикай го. Ей! Ей! Фугъра падна на добро е. То важи само за битка. Битка е. Извикай ги. Ей! Елате насам! Той е луд.
Ли с кълпак пред дъгата. Защо не сваляш кълпака, бе, Геур? Арка! Маноле, не дей. Коя е тая долина? Тая ли? Елиндене. Там е Читак, село Читак. После е Подвис, а по-долу е Лъки. Гробът на Енихан Баба, покорителят на Родоп. Знаеш ли къде е? Да, там на високото. Отче ти върви, ударете чановете. Чакай, трябва да пренесем костите на жена ти в Параклиса. Не бива да остават така, грехота е. Ако се забавим, по-голям грех ще сторим. Бързи, отче. Аз ще ги взема. Велики Аллах и Мухамед е негов пророк. Вечно да е славата ти, Енихан Баба. Турска конница, дядо кралю. Мина край гробищата. Аз ще обадя на вражо Кихая и Велко. Ти викай Мерджана и другите. Бай Мержане! Ей, бай Мержане! Секуле, къде е баща ти? Дома. Кажи му, че го чакам при стайка. Бързо, моето момче. Колко са, Маноле? Много. Трябва да скрия момчетата. Тихва ни горната махала. А ти Илчовската и при Желю. Желю, ти ще ги водиш. Знаеш къде. Маноле, нали ги имат описани? Толкова войска не ще да е само за децата. Аз викам, крийте всичко. Добитък, зърно, челеп и берете на щрек. И приберете тези ножове. Само това остава да направим някоя беля. Турци! Пращай момчето при Желю. Той ще ги изведе към пещерите. Прибирайте войска. Тати, да знаеш къде е Мирчо. Не е дохождал днес, защо? В долината влезе войска. Не вярвам да има от нашите. Все спахи бяха и ничери не видях.
Горане, сипи още. Не чуваш ли, че върти на сухо? Мислех, че са ни забравили. Горане, спри го това. Какво има, бе, тате? Какво стоиш? Върви, търси детето. От мен няма вече какво да вземат. Ирчо! Къде ходиш, бе? Селица бях, на големия вир. Остави Коша и право у дома. Намирал с какво да се занимава. Мъж. Кой си ти? А ти кой си? Аз съм Кара Ибрахим, пратеник на Великия везир. Тези са мои хора. Аз съм Сулейман Ага и тази долина е моя. При тебе ида. Носи ти поздрави от везира. Ето ти писмо от него. А това е писмо до черибашията на войската. Аз съм. Писмо до тукашния кадия. Аз съм. Писмо до ходжата. Да не си станал и ходжа. Не съм. Ходжа си имам. Хасан Ходжа! Защо ни посрещаш като разбойници? А ти защо не прати вест, че ще дойдеш? Да те срещна както подобава. Като отвориш писмата, ще разбереш защо. Няма ли да ни водиш?
След те или бягат, като те видят? Преди малко, като идвах да те срещна, ме видях. Никой не побягна. Види се, не от мене бягат. Елице!
Какво е това? Нищо. Известяват долината, че си пристигнал. Да се знае. А он е какъв е? Дулгерен, чужденец. Правоверен или неверник? Неверник. Купил го скоро. Продай ми глава. Борил съм за него 6000, ако го искаш, твое. Защо го уби? Известява ми в конака, че съм пристигнал. Мога и сама, Горене.
На твоят господарлък е дошъл краят Сулейман ага. Каквото и да сториш, все ще сбъркаш. Ще ги скриеш в кошарата. И остани там тази нощ, да можеш утре още по-тъмно да изкараш старото към горните ливади. Момчиле, чули ме? Исках да мина към воденицата. Донесъл съм дар за елица. Пък и да я видим. Сега не е време за дарове. Мирчо, помни внимателно. Ти ще вземеш одаята до Сулейман ага. Искам да знае какво си говори там. Ага. Ти развали ли какво става тук? За всичко се плащало. Сулейман ага вземала и за храна, и за всичко. Само хляба и месото стрували 12 аспри. Ами като сложим оверса и сеното за конете, то какво ще излезе? Сулейман ага ме пращат да ви кажа, че всички сте негови гости. Няма да плащате. Не се плаши. Това са костите на майка ти. Знаеш, че днес дойде войска. Сигурно ще взема деца за еничери. Като бях дете, пак идваха. Ако бяха ме взели. Сега и аз щях да съм еничерен. Ти не можеш да бъдеш еничерен. Никой не се ражда еничерен, сине. Какво вършат с християнските деца, като ги вземат, не знам. Но от хора ги превръщат в истински зверове. Няма да те дам. Но ако не дай Боже те хванат, искам да запомниш 3 бащини за ръки. И тук, пред костите на майка ти, да се закълнеш, че ще изпълниш поне едната. Сине. Слушай ме сега. Като те поведат от село, ще минете по Сулеймановия каменен мост. Първата ми заръка е да се хвалиш бързия. Водата ще те завлече. Може да те удави. Ала може да те изхвърли жив. Запомни ли, сине? Запомних, тате. Втората ми заръка е, ако не успееш да се хвърлиш от моста, там, дето се стеснява пътя, да скочиш в пропаста. Някога, за да се спаси от насилниците, там се е хвърлило едно момиче. Що момиче е могло да го стори, и ти трябва да можеш. Чу ли татковото? Чух, тате. А третата заръка? Ако не успееш да скочиш от моста и да се хвърлиш в пропаста, щом стигнеш билото, спри и се обърни назад. Все едно, че искаш да видиш за последен път Илиндяне. Обърни се така, че гърдите ти да бъдат към каменните кръстове. Аз ще бъда скрит в гробището и ще ти отстреля право в сърцето. Ако ми затрепери ръката, да стоиш и да не мърдаш, докато улуча. Ще можеш ли, сине? Ще мога, тате. Закълни се. Заклевам се. Отче, кажи амин.
Какво вие така? Тук има една бездънна пропаст. Казват, че водила право в долната земя. Оттам е. Никой не е слизал в нея. И никой не е излизал оттам. Откъде знаеш това, Ака? Ага, тук става нещо. Не ми харесва този конак. Знаеш ли, че за една нощ могат да ни изколят? Ако бяхме в селото, по-добре ли щеше да е? Имаш стража, пази ни. Севда, защо си тук? Какво има? Върви, очи, ще ти не стигне. Какво има, Севда? Не мога повече сама, Маноли. От кога ти иска Горан? Защо се дърпаш? Той не ми е по сърце. Маноли, знам, че е грях. Но откакто изгубих мъжа си, само ти си пред очите ми. Изчаках се да ме видиш. И ако трябва, още ще чакам. И ти си сам. Сега, като минаха 3 години от как жена ти. И за Мирчо ще се грижа, като майка ще му бъда. Вземи ме, Маноли. По едно кафе. Мехмед Кюпюлю забрани кафето. Старият Мехмед Кюпюлю. Да бъде свята паметта му, забрани кафето. Ала синът му, сегашният велик визир, да се възвеличи името му, отново позволи на правоверните да го пият. Върви. Всеки ден мисля за великия визир. Ще ти покажа сабета, дето ми подари пред Белград, когато иничерите се разбунтувах.
Аз съсякох първия, който вдигна ръка срещу него. И остана жив. Къде бяха другарите на убития? Около него. И тях съсякох. Щом си му помогнал тогава, ще помагаш и сега. Великият везир е пред стените на Кандия, в смъртна схватка с неверниците. Битката за Родопа е битка за Кандия. Битката за Кандия е битка за бъдещето на империята. Сюлейман Ага, за да бъде победата наша, в тая планина името българин трябва да се забрави. Когато ни изпращаше насам, великият везир рече: Родопа е крепост. И когато се обърнете на връщане, трябва да видите само минарета и нито един кръст. Това ще значи, че крепостта е наша. А Агата на еничарите рече: Агата на еничарите. С него се познаваме още от персийския поход. Когато беше на лов тук, ми подари чифт сребърни пищови. А падишака, винаги победител, ми подари златен лък, защото от 100 крачки улучих мечка. Лъка. После ще ми го покажеш. Разбрах, че имаш много подаръци. Падишаха да бъде свято името му. Щом зърнеше в Цариград, да ни даде Аллах там да прекараме дните си. Неверник в цветна дреха. Нареждаше на място да му бъде отрязана главата. А какво видяха изумените ми очи в тая долина? Жените облечени като на сватба. Целите в накити, в бяло, в червено. Една забулена жена не видях. И каква беше тази камбана, ето ни срещна още при влизането в долината? Казано е неверника, най-много клепало да слуша. Стига. Когато си тръгнал тук, неверници вече няма да има. Ага, ти прочете ли писмата? Прочетох ги. Тогава кажи, как ще ми помогнеш да свърша това, дето си иска от мен? Как да ти помогна и с кого да ти помогна, Ага? Правоверните тук са малко, а на много от тях бащите им са още неверници. Ето, и моя ходжа се казва Хасан, син на Велко. Той е ходжа, а баща му е неверник. После тия дни се връщат овчарите от Беломорието, всичките въоръжени. Имат и лъкове, и стрели. Че кой им позволи да имат оръжие? Неверник нож не бива да носи. А те с лъкове и стрели. За мечките и за вълците са ходжа. Как могат да ходят овчарите по тия гори без оръжие? И кога се връщат овчарите? Някои се върнаха вече. Другите утре, в други ден. Закъснели сме. На време сме. Аз знаех кога се връщат. Ага. Искам да събереш първенците, да ги видя в конака. Тук няма първенци. Всички са рая. Няма село без първенци, Ага. Искам уния, на които им се чува думата. Ти знаеш кои. Ще видя как да ги събера. Но докато са в конака, няма да дам и косъм да падне от главите им.
Те са мои гости. Така ще бъде. Докато са твои гости. Ага, господарката те вика. Аз съм Гюлфие, Сюлеймановата жена. Теб как те викат? Абдулах. Личи, че си чужденец. Знам. Плениха ме при Кандия. И сложи чалмата? Сложих. Изборът на шапки не беше голям. Тези, които отказаха, загубиха главите си. А ти се изплаши, така ли? Аз държа повече на главата си, отколкото на шапката. А защо не избягаш при своите? Заради същото. Нашите няма да ме простят, дето смених Бога си. Вече приех да служа на падишах. Аз съм благородник и държа на думата си. Моя род е един от най-знатните в Венеция. Май не ти се вярва. Защо да не ми се вярва? Какви ли не съм ги виждала? Тук имаше един, дето казваше, че е Мухамед. Какво ти струва и на теб да кажеш, че си самия крал? Нищо не ти струва. Лудите сега са на почет. А седни, защо стоиш? Седни. Вземи си. Това
нас седат и господарите, и слугите. Твой господар какъв е? Като гледам, не ми се вярва да е спахия. Спахие. Спахия или не? Смел човек. Що ми излиза само с теб из долината. А какви жени харесва? Ами, хубавите. Значи такива като мен. Мама мия, защо едеш толкова много? От скука. Тук няма много радости. Това е, което ми остана. Яденето и хашиша. А ти какви жени харесваш? Аз? А ти да не си. Какво? Не, не. Нищо да нищо, яш. Какво е това? Пуснете ме! Пуснете ме! Пуснете ме! Милост ли има, Ага? Пощади! До гроб ще ти бъда верен! Не! Не прави това, Ага! Не! Какво става долу? Съдят. Той ще го пъхнат в чувал и във водопада. Защо? Какво е направил? Закачал е мома на извора. Бръкнал в прасвата й. И за това ще го убият? Тук е така. По вече край не ги ли съдят такива? Ако за такова нещо убивахме, щяхме да останем без войска. Бързо, млякото, хляба. Откъде сте, майко? От много села сме, сине. Ние сме от Чепин. Е, това остана от Чепин. Изгориха ни къщите, събориха църквите. Избиха мало и голямо, което не склони да смени вярата си. Какво е това? Къде са помъкнали тия кръст? Пренасят гробището си. Това само са могли да спасят.
Бабо, къде е попа ви? Съсякоха го, отче. Него първи съсякоха. Разчекнаха дъщеря ми. Пред очите ми я разчекнаха. Отче. Отче. Благослови го, отче. Умря по пътя. Не е кръстен. Отче. Много бях. Ако родя, ще го убия. С тези ръце ще го убия. Не децата искат да правят еничери момчето ми, а всички нас. Да видим сега, дали баща ти ще има сили да стори това, което поиска от тебе. Добре си дошъл, Мануле Кехая. И този ден, и утре, и когато поискаш. Защото докато ти водеше овцете ми, една не се изгуби и млякото течеше като река. Днес е празник за нас. Земята попи кръвта на жертвата и годината ще бъде богата. Дано изпълня молбата ви, защото виждам, че сте дошли да искате нещо. Исмаил бей, дошли сме да ни продадеш място за село от твоите пасища. Юсуф, вземи това. Тая стара майка води стотина беженци. Не искам да крия от тебе, бягат от Мехмед Паша, защото не са искали да сменят вярата си. Какво му е потребвало на Мехмед да променя на сила вярата на хората? Човек сам узрява за Аллах. Ето, жената на един от моите синове от вашите. Не пожела да смени вярата си и носи кръст. Място за село, казваш.
Ще събера рода, ще решим. Татко Исмаиле, не ни връщай. Защото душата на тези хора е между зъбите им. Кажи, бей. Кажи да зная. Къде ще погребат костите ми? Маноли Кехея, кой купува мястото? Хората на тая баба или ти? Купувам аз. И къде да ви дам? Това са хора подгонени, бей. Нека мястото да е там, дето никой не може да ги намери. Петгласец. Ще ви дам Петгласец. Там няма да ви намерят. Маноли Кехея. Не искам да викам злите духове, но както е тръгнало, може да потрябва място и за тебе. А друго такова нямам. Няма да потрябва, бей. Където е посадено дървото, там гният и корените му. Можеш ли да преместиш ела в планината? Хората не са дървета, Маноле. Ето и ние, юруците. Тръгнали сме от изворите на Ефрат и се скитаме. А къде ще стигнем, никой не знае. Кажи, бей, какво ще искаш за Петгласец? Да видим дали ще ни стигнат силите. Какво ще искам ли? Твоите 52 сребърни чана, това искам. Искам, като тръгнат стадата ми на юг, да звънне цялата планина и всеки да каже минава Исмаил бей. Даваш ли ги? Слушай, Маноли Кехея. Зная, че чановете са едничкото, което имаш от баща си. Зная, че не само ти, но и цялата долина ще осиротея, ако ги взема. Защото с тях сте и в радост и в беда. Но зато и ги поисках да те заболи. Защото за голямо добро трябва голяма жертва. Боли ме, бей. Но за друго ме боли. Някога тая планина бащите ни се е купували с мечовете си. А пък аз сега я купувам с чанове. Ще ги имаш. Като тръгнат стадата ти на юг. Ще ги имаш. Гори, Сюлейман ага. Иде насам. Не може да се спре. Ако речеш, ти можеш, Сюлейман ага. Ще съберем всички мъже на Илиндене. Не ни оставя, ага. По видение ще забравим хвърлените в водопада, избесените, избитите от теб. Всичко ще забравим. Маноли Кехея,
Защо се спомни за хвърлените, за обесените, за избитите? Защо не се спомни за каменните мостове, за белите халдърами, за чешмите с по 3 чучура? Дето изградих. Ага. 3 села се вдигнаха да строят големия каменен мост. 3 села заедно с децата. Още стоят по ръцете им раните от камъните. Сулейман ага, ти сам ли построи Сулеймановия каменен мост? Всички заедно го построихме. И сега ме предлагаш заедно да се вдигнем срещу падишаха. Нали това ме предлагаш, Манолия Кихая? Бунт. Кара Ибрахим, пратеник на великия визир, ви вика утре в Конак. Това имах да ви кажа. Маноле, какво направи? Той ще ни предаде. Сбъркахме. Пожарите ни ослепиха. Какво сбъркахме? Те и те без Сулейман ага сме загубени. Трябва да сме луди да отидем сами в Конака. Аз главата си даром не давам. Не идем ли? Ще почнат наред с жените и децата. Трябва да отидем. Нека чуят от нас, че вярата си няма да даде. Отче, ще ни избият. До един ще ни избият. Всички не могат. Ще убият 10. Ще убият 100, за да ни сплашат. Не бива да се даваме. Няма да можем. Няма да издържим. Елате с мен. Видяхте ли ги добре? И повечето са жени. Гърдите им са били пълни с мляко. Утробите им с неродени деца. Никоя не се е покорила. Ние ли да го сторим? Първенците на Илиндене. Идат! Георите идат.
Голяма милост се падна на тая долина. Падишахът, Аллах да благослови името му, защитник на светите градове Мека и Медина, баща за поданиците си и страшилище за враговете си, реши да ви протегне ръка. Ага. Знаем защо си тук. Излишни са думите на Ходжата. Ние се събрахме и решихме да ти кажем. Вярата си няма да дадем. Така решихме, ага. Все се надявах на друг отговор от вас. Можех да започна направо. С нож и огън. Като другите. И сега щеше да има само правоверни. И мъртви. Аз съм дошъл за една работа. И ще я свърша. Ако не днес, то след седмица. Като влязох в тая долина, вие ме посрещнахте с камбанен звън. Когато излизам, ще ми изпратите с пеене на мюезин. Ако излезеш! Спрете! На оня, дето се обади зад гърба на другите, ще кажа. И да не излеза, друг ще дойде. Но на Телиндения ще пее мюезин. Нека и аз да кажа нещо, ага. Не дей окървява планината и вечно ще те благославяме. Ние сме верни поданици на падишаха. Няма да станем по-верни, ако изкривим душите си. Или мислиш, ага, че някой дори и да приеме твоята вяра, ще я носи в сърцето си? Зная, че вие няма да я носите в сърцето си. Но внуците ви ще бъдат по-правоверни от ходжите в Мека. Давам ви време 10 дни. От днес. Не дойдете ли на 10-тия ден попладне? Да приемете с добро правата вяра. Ръцете ми са развързани. А сега си вървете. Борове минава, пясъка остава. Не като порой. Като огън ще мина през вас. И което остане, ще бъде меко като тая пепел. Но остават винаги и въглени, черни, но не изгорели. Няма да оставя човек от рода ти, който да не начертае кръст с кръвта си и да не плюе върху него. Родът ми е много голям, ага. Няма да смогнеш. Аз съм сирак и тук всички са ме гледали. Всички са ми братя. Ще видим след 10 дни.
Какво? Имаме 10 дни. Дано се разминем с злото, дето е дошло. Помогни, Господи. Бог да ни пази, чада мои. И ти ли не спиш? Тая нощ много се чува. Прогоня ми се не. Да беше притворил прозорец. Опитах. Пак се чува. Седни. Сулейман ага. Верно ли, че си убил брат си? Гюлфия ли ти каза? Тя. Брат ми беше разбойник. Цялата долина беше попещяла от него. Заради мене никой не смееше да го сложи на място. Не го пожалих. Не съм пожалил никого, който е престъпил закона. А сега седя и си мисля, колко ще чини моя закон след 10 дена. Когато убитите ще бъдат повече от живите, а разбойниците повече от честните люди. Съдя за дела, за които утре ще благославят, и се питам, съдия ли съм или убиец? Султана Сулейман ага е съдия над всички съдии. Ако той рече, ще изпрати своята милост и тук. Чувал съм, че е милостив човек. Милостив е, ала Родопа няма да пожали. Това е друго. А Великия везир? Ти виждал ли си го? Не, ага. Но съм чувал, че е стар и мъдър. Той още от дете изглеждаше като старец. Опитва всички отрови на света. Хашиш, опи, билки. Има 80 жени, а няма сили за една от тях. Той е отчаян човек, а води най-голямата държава на света. Отчаян е човек с власт венецианецо. Е най-страшното зло. Той вижда, че империята се разкапва, че отгоре до долу всичко живее с подкупи. И знае само един цар. Колете навън, за да не се колим вътре. Империята умира, венецианецо. Кой ще те мисли за Елиндия? Лошото е, че когато една империя почне да умира, може да умира и 300 години. А ти? Какво си се загрижил толкова за георите? Те ли е страх от господаря ти, ако го знае? Ти ли ще му кажеш? Откъде знаеш, че не те подпитвам заради него? Край Брахим иска да знае всеки какво мисли.
не иска да знае венецианец. Той е тръгнал да оправя света. А за тая работа по-добре да не знаеш какво мислят другите. Ти си мъдър човек, ага. Аз от мъдрости нищо не разбирам. Ами да, виж как си седнал. Докато не се научиш да седиш с кръстосани крака, нищо няма да постигнеш. Мъдреците са измислили този седеж. Искаш ли да ми направиш една услуга? Кажи, ага. Иди утре в планината и кажи 2 думи от мен на един овчар. Манол Кихая, всички го знаят. Ще му дадеш тази кърп и ще му кажеш само: Сулейман ага не може да застане на пътя на Аллах. Защо изпращаш мене, ага? Свой човек не искам да пратя. Само за това ли? Не ме ли пращаш, за да кажа на Кара Ибрахим, че оставаш на страна от хората на Илинден? Защо трябва да изричаш на глас това, което знаем и двамата? А защо сам не отидеш при Кара Ибрахим? Да му кажеш. Защото не искам да се унижавам. Виж какво, венецианецо. Дошло е време разделно. Трябва да се застане или на едната страна, или на другата. Аз много дълго стоях по средата. Значи, те са молили Сулейман ага да тръгне срещу мене. Да, но той им отказва. Късно им отказва. Писмото до везира вече пътува. Тогава с Сулейман ага е свършено. Никой не знае каква ще бъде волята на везира. Ага, има ли смисъл да ходя при тези овчари? Има. Нека разберат, че са сами. Маноле Кихея, Сулейман ага е проводил човек. За тебе пита. Питал си за мен. Сулейман ага ме праща да ти кажа, че той не може да застане на пътя на Аллаха. Друга вест носиш ли? Не. Тогава кажи му с Богом. От хората на Илиндене. Не се противете. Нон Челафар. Няма да успеете. Ти не си турчин, нали? Не. Но останах жив. Продал си се. Слушай, овчарино. Преди за такава обида не бих простил. А сега само ще ти кажа. Дано пак се видим. Сулейман ага отказа.
Знаех сега, че това сме зафанали вятър работа. Конака на Сюлейман ага е като крепост и да се убием не може да влезем. И Мехмед паша с 100 000 души е къде е. Тате, реших да взема Елица за жена. Даваш ли я? Защо стоиш тук? Елай ли се? Боя се, отче. Хората взеха да ме отбягват. И тата от 2 дена мълчи. Кажи какво да правя. Момчил, знае ли? С Момчил сме израснали. Винаги ми е било хубаво да го срещам. Но оня ден нещо се обърна в мен. Видях Манол. Видях го както никога до сега. И от тогава само него виждам и денем, и нощем само него. Грях ли е това, отче? Не знам, дъще. И аз вече не знам. Елице! Елице! Елице, истина ли е това? Истина е, момчиле. Къде е баща ми? Къде е? Момчиле! Чакай, момчиле! Студене, Момчиле, чакай! ти каза ли му за нас? Какво да му кажа? Че ние двамата... Какво? Помниш ли, като дойдох горе при тебе и се гонихме из гората, а ти ме настигна? Цялата горях и ти се помолих да ме пуснеш. Защо ме пусна? Помниш ли оная нощ, като казах да дойдеш с мен до изворите, държах за ръката, а ти ми думаше: не бой се, не бой се. Не разбра ли, че не от страх треперех цялата? Защо не ме прегърна? А като ме намери заспала на Самодивската поляна, защо ми викна да стана? Защо не ме взе? И като толкова си ме искал, защо не ме поиска до сега от баща ми? Елице. Викай ми сега, Елице, защото след неделя ще ми викаш мамо. Трябва да го осветиш, отче. Ти си полудял. Махай се! Махай се с това от тук! Маноле, какво правиш, Маноле? Камбаната бие на умряло, а ти сватба готвиш. Хората сега чакат смирение и молитва, а не пири буйства. Маноле, и аз дира спасение, Маноле. По цели нощ ще се моля на Исуса, но вместо ангелски химни чувам тъпани и зурни. Знаеш ли, като се взирах в лика на Богородица, видях череп. А в дупките му
суровини коренища. Не от диви свини, а от детски пръсти. И видях още много пусти села. Угаснали огнища. Непразни жени, които удрят с камъни от робите си да убият чуждите деца. И черен мръвоник пълзеше из цялата планина. Маноле, не се зачева нещо, дето е обречено. До хоризонта има само ятагани ножове, набучени на колове човешки глави. Видях главата на Вражо Кихая, на Стойко Процвет, на дядо Кралю. И твоята видях, Маноле. Ти ли си това, отче? Господ ти е взел ума. Маноле, тая сватба ще доведе злото. Страхът ще доведе злото. Хората се изпокриха в миши дупки. Защо не види, че свирнята на гайдите ще ги избере? Ще им върне силата. Дириш оправдание за греха, дето ще сториш. Няма да ти дам благословия. И да не дадеш сватба, ще има! Искаш да ме питаш нещо? Чакаш аз да ти кажа. Искаш я. Вземи я, какво чакаш? Ако за теб няма живот без нея, бъди мъж. Имаш нож, удрай. Да убиеш баща си. Това не е мъжка работа. Тогава му прости.
теб съм е такава. Ага. Ще събереш оръжието на твоите хора и ще го заключиш. Защо? За да има по-малко мъртви. Няма ли да ги известиш какво се готви? И Стойко Просвет дойде. Всички са тук. Коране, иди да завардиш пътеката. Не бива да оставаме без стража. Аз ще отида. Върви, върви.
Знае, че тая сватба не ви е по сърце. Затова с Полаевича дойдохте. С Полаевича дойдохте. Че сватба без сватбари е като чан без език. С Полаи на тези, които сложиха най-хубавите, най-гиздавите си дрехи. Да не запомни планината с хубаво. На здраве. На здраве. На здраве, Маноле! На здраве! На здраве, Маноле!
Стойте! Ще стане кръвнина! Ще стане кръвнина. Защо си дошъл? Остават още 3 дена от 10-те, които даде. Така е. Но ще ги дочакате в Конак. Аз ви ги дадох да мислите, а не да вдигате свапи. Вземете им лъковете и ножовете.
Всички първенци в конака. Какво чакате? И сега, отче. Сега, момчиле, много пътища тръгват пред хората от Илиндения. И всеки ще избере своя път.